Здравейте, скъпи приятели! Искам да ви поканя на поредна среща с директни отговори на вашите въпроси. Тя ще се състои на 8 октомври от 11 часа. Това е уикенда за Гран-при на Катар. Отново срещата ще бъде в Интерекспо центъра в София. Идеята ни е да бъде избран този час, за да може всички, които искат да присъстват, след това да има достатъчно време, за да гледат състезанието, което е същия ден. Информация за билетите и начина, по който може да присъствате, може да видите изписана отдолу под този клип.